Наближава издаването на петата книга от летописите на светлината на бурята, така че реших да направя серия от видеа, в които набързо да си припомним какво се случи в поредицата до сега. Внимание! Това видео е за хора, които са чели Пътят на кралете и ще съдържа спойлери само от тази книга. Така че добре дошли в Рошар и най-епичната поредица в света на Космера. И не само. Книгата започва с предисловие, в което Калаг върви през бойното поле след поредното опустошение. Вестителите, които са безсмъртни и могъщи войни, избрали да защитават човечеството, са оцелели след още един цикъл от бруталната война срещу чудовищните пустоносни. Но Калаг открива нещо шокиращо. Другите вестители, с изключение на един, са решили да изоставят клетвеното съглашение. Свещения си дълг да се завърнат към адски мъчения в периода между опустошенията. Калаг среща Езриен, който е останал да му съобщи за решението. Намира 7 забити в земята меча и Езриен добавя и своя и се оттегля. Заедно с меча на Калаг, мечовете стават 9 на брой, някак цели 9 от вестителите са оцелели след това опустошение и само един, Таленел, е умрял. Всички са се пречупили и решават да нарушат клетвеното съглашение и да обрекат Таленел на вечни мъки. Калаг пита Езриен какво ще кажат на хората и той му отговаря, че ще им кажат, че са спечелили. Много силна и въздействаща сцена, която ни хвърля в дълбокото и повдига много въпроси. След това, начало на началото, стигаме и до пролог, в който 4500 години по-късно Сет, убиеца в бяло, убива крал Гавилар, краля на Алеткар. Убийството е извършено с вълшебен меч, свидетели сме как Сет използва оттласквания, които още съвсем не разбираме, но може би най-интересното в тази сцена е как Гавилар дава тъмна сфера на Сет преди да умре. Това е една огромна улика, която естествено при първи прочит никой не е способен да оцени. В четвърта книга става съвсем ясно какво точно представлява тази сфера, но и в другите книги от летописите, както и в някои странични творби от Космера, получаваме още важна информация и интересни факти около делата и намеренията на Гавилар. Тъй като основната цел на това видео е припомняне, няма да минаваме по глави и да влизаме в подробности, защото ще отнеме часове. Вместо това нека да разгледаме основните гледни точки, а именно на Каладин, Шалан и Далинар. Да започнем с Каладин, благословения от бурята. Започва като роб, отрано се сблъскваме с неговата борба с депресията, когато пристигат в пустите равнини се озовава в Мост 4 и постепенно чрез флашбекове проследяваме историята на Каладин, как в началото е чирак хирург при баща си, след това копиеносец в армията на Амарам. Една от най-важните сцени е предателството на Амарам. Каладин успява да победи мечоносец в пълна броня, само с копието си и незащитен, и успява да си спечели вълшебен меч. Но Амарам убива приятелите му и го изпраща в робство. На пустите равнини ставаме свидетели на бруталните походи с мостовете и как човешкия живот изобщо не се зачита там. Апатия обхванала всички и те просто чакат да умрат, включително и Каладин. Има така една интересна сцена на ръба и така нататък, листата, които си е приготвил, вероятно се сещате. Но лека по лека проследяваме трансформацията на Каладин, който се проявява като лидер, но и неволно в началото спасява другите мостоваци. Там сигурно се сещате как привлича стрели и така нататък. Свързва се с Сил, която в началото е просто игриво вятърно духче, но проявява необичайен интерес към него. Постепенно и лека по лека Каладин не просто трансформира себе си, но и целият Мост 4 и ги превръща в братство и ги обединява. Като част от кулминацията на Каладиновата арка в тази първа книга са сцените, в които успява да оцелее завързан насред буря и след това сцената, в която спасява армията на Далинар. Накрая Мост 4 се превръща в лична охрана на Далинар и се спасяват. Естествено, немалка част от историята е връзката му с Сил и намеците за бъдещето му като бягащ по вятъра. Добре, припомнихме си най-основните моменти от арката на Каладин в книга 1, но със сигурност пропускаме страхотни сцени и моменти от неговата история. Пишете в коментарите кои са любимите ви сцени от книга 1 с Каладин, моля без спойлери за нататък.
и нека да заформим страхотни дискусии и заедно да си припомним важните неща. Добре, следващия важен главен герой в книгата – Шалан Давар. Шалан започва пътешествието си с пристигането си в Карбранд, където има намерението да открадне превръщателя на Ясна Колин. Между другото, на английски превръщател е Soulcaster, на български го превеждат превръщател, но се губят някои важни неща при превода с други думички също, но в общи линии, нали, има измерения там духовно, алабала, души, самото устройство намеква за тази връзка, да, както и да е. Малко трудно е, когато работиш и с английски термини, и на български. Сигурен съм, че и превода е бил абсолютен кошмар, те не случайно правяха преработки. Но да, може би ще направя отделно видео, в което да има речник с английските термини и съответно на български как ги превеждат. Както и да е, Шалан успява да стане повереник на Ясна и започва обучението си, но естествено си остава с намерението да открадне от своя ментор, нейния превръщател. Като част от обучението си научава различни неща за духчетата, за фабриали, философия и така нататък. Може би най-важното откритие в тази първа книга е, че Шалан може да превръща без фабриал. И другото нещо е загатването за мистериозното минало на Шалан около смъртта на баща й. Отново няма да навлизаме в супер много детайли, има доста сцени около заигравката на Шалан там с един определен индивид, който след това почти уби и така нататък. Накрая Шалан завършва на кораб на път за пустите равнини заедно с Ясна. И с намерението им да се ожени там в семейството с принца и да правят такива схеми. И да, добре, много кратичко беше за Шалан, но наистина искам да запазим видеото сравнително кратичко и лесно смилаемо и да е просто напомняне. Пък ако много искате по-подробно видеото, споделяйте и ще помислим какво да направим за номер 2. Книга номер 2, 3, 4. Да скачаме на Далинар Колин. Върховен принц на Алеткар, чичо на краля Елокар. Далинар има видения по време на бурите, говори му мистериозен глас, който му казва обедини ги, което да, по-лесно е да се каже, отколкото се направи, но вътрешната му борба е силно обвързана с честта и стремежа му към чест в условията на силно извратената култура, причинена от дългогодишна война. Война за отмъщение, но все пак. Далинар чете Пътят на кралете, или по-скоро му я четат в началото, защото само жените могат да четат. Но да, Пътя на кралете от Нохадон и става обсебен от идеята за обединение и за древните сияйни. Много важен мотив от първата книга е политическото напрежение между него и Садеас, който е стар приятел, но всички знаем как се превръща в предател. И естествено голямото предателство на Садеас го споменахме за кратко и когато си говорихме за Каладин преди малко. Садеас примамва армията на Далинар в капан и ги оставя на сигурна смърт безпомощни на едно плато насред пустите равнини. Това е момента, в който Каладин спасява положението. Важното нещо, което искам да припомня е как Далинар успява да овладее гнева си и да не се впусне директно в отмъщение, което е обречено, защото те са с доста намаляла бройка. А даже напротив, той устоява на изкушението и дори е принуден да предаде доброволно, да подари, едва ли не, да размени вълшебния си меч, в замяна на това да спаси Каладин и останалите от мост 4 и от другите мостове беше. И да, и да ги освободи от управлението на Садеас. Много интересен Далинар, още от първа книга, но въпреки това знаете, че в другите книги имаме доста повече информация за този герой, а първата е просто увода към нещо доста обещаващо. Добре, някои важни заключения за финал. Ясна и Шалан откриват, че пустоносните са били парши и че ще се завърнат. Много важно откритие. Каладин открива, че абсорбира светлина на бурята и се превръща в нещо различно. Знаете, клетвите и така нататък. Сет е все още някъде там, но вече има нови господари. Клетвеният му камък е попаднал в ръцете на могъщи и амбициозни типове, които, знаете, ще създават все повече проблеми. И Далинар е убеден, че сияйните трябва да се завърнат. Надявам се, че днешното видео е успяло да ви опресни паметта върху събитията от първата книга и не само. Сигурен съм, че започва да се събуждат спомените за арките на тези епични герои и точно какво се случва. Но ако ви харесва видеото, останете по един лайк, коментирайте и да видим има ли смисъл да правим видеа и за следващите книги в подготовка за петата епична книга и завършика на тази първа голяма арка в летописите на Светлината на бурята. Между другото, кой е вашия любим герой? Защото моя не го споменах изобщо, а го има в тази първа книга.
познайте кой. Да, опитвам се да не спойвам нещо, така че няма да продължавам в тази насока, но Тара Вангян, чао, следващия път.